Всяко човешко същество иска да получи това, което дава, и това е нормално, това е естествения ход на нещата и това е порядъка, за който ние всички се стремиме. Когато един човек е за вас, това ще рече, че той е почти на вашето ниво и вие сте почти на неговото ниво, и тогава няма как той да ограбва енергията ви и той също ще иска да допренася, да ви дава. Важно е да може сами като хора да си правим тази равносметка, защото по този начин ние няма да отдавам прекалено много време на хора, които само крадат от нас. А хората, които само крадат от нас, това са хора от ниска реалност. Това са хора, които не са извървяли нашия път. А е редно ние като индивиди да се стремим около нас да има хора, които върват също по нашия път, защото тогава няма да се губи баланса на нашата енергия и същевременно ние няма да губим баланса на чуждата енергия, защото така както нас ни ограбват, по същия начин и ние ограбваме. И за това е редно да ставаме осъзнати. За това е редно да искаме да можем да разпознаваме енергията, да разпознаваме нашата духовност, защото духовността е това нещо, което лесно ще ни каже кога някой не ни дава това, от което ние имаме потребност. А ние имаме потребност да запълват нашите участъци с енергията, която е близка на нашата, и съответно ние имаме същата потребност да запълваме участъците в хората срещу нас с енергията, която е близка на нашата. Ние така или иначе не можем да дадем нещо, което го няма в нас. Ние винаги даваме това, което го има в нас. И ако един човек се опитва да даде нещо повече от това, което носи в себе си, то тогава той ще изхарчи излишно, както неговата енергия ще вземе много от наличната енергия обаче на събеседника си и същевременно ще ощети доста невидимия свят, защото за да всяко едно нещо бъде извършено, невидимия свят работи за това.